Тази година помислихме кои са темите, които през 2025 всеки един от нас би трябвало да знае, особено ако е предприемач, и заложихме на три неща. А, Първото е това, което наричаме сега с изкуствения интелект vibe coding, т.е. това, което го споменах, че всеки един от нас може да развие продукт, ако иска, но все пак трябва да знае нещо, т.е. вече не е толкова, много по-близко е до човека, отколкото до машините, но въпреки това все още не е толкова близко до човека, че аз просто да мога да изрека какво трябва да се случи, да се получи работещ продукт. Така че първата тема е как всеки от нас да създава такива продукти. Втората тема са продажбите, тъй като каквото и да правя като предприемач, аз винаги ще трябва да продавам на три групи хора. На клиенти, които да купят продукта ми, на инвеститори, които да ми дадат пари, и няма значение дали говорим за Venture Capital фонд или за кредитор или за грант и така нататък, аз винаги ще трябва да продам моята идея. И третото са служителите, които по някакъв начин трябва да ме последват и да се включат в екипа. Тоест на тези три групи винаги ще трябва да продавам, затова имаме доста сесии, които говорят и за това. И третата тема за нас е разрастване, т.е. в момента имаме тенденция към глобален бизнес и точно заради изкуствения интелект и всичко, всеки един от нас би могъл да създаде глобален бизнес от вкъщи, така да се каже от хола си, без да напуска държавата. Затова това, което сме направили е да се свържем с много специалисти от целия свят. Ще имаме гости от Хонг-Конг, от Австрия, от скандинавските страни, от САЩ, така или иначе. И основната идея е те да ни разкажат и да споделят как се навлиза на техните пазари.